Виждал ли Какво стана? си подкашещ тюлен? Не. Няма и да видиш. Браво, добро момче. Чули показах? Трябваше да кажа добро момиче, аз се обърках. Здравейте хора, аз съм Матвей. Не сте добре дошли в развъдник за лисици. За 11-ти път сме тука с Йони. И ще реагираме на съдби на кръстопът. И днешната и следващата реакция трябваше да с Павел и Ицака. Ама Ицака е болен. Последния път, когато снимах с Павел и Ицака, това беше още през лятото. Пак се наложи да го отменим, защото Ицака беше болен. Ама с мен ли се снимал тогава, като те са? Ние тогава още не бяхме братя. Значи, първо преди всичко за канала на Йони можете да се абонирате. Ето от тук. Той сега прави много реакции. Също можете да откриете Мъци Мърч ето тук, а там са и трите ми книги. Криминалният ми роман Чифт, книгата за канала Лисица. Какво ти става, бе? Много се яки. И последната ми книга, военния ми роман Армия, трите лица на войната. Като него с автограф можете да го намерите. Ма, защо така правиш? Можете да го намерите ето от тук. Ти чел ли си ми книгите? Да. Добре, за какво се разказва в Чифт? Точно Чифт не съм я чел. За какво се разказва в Армия? За войната как? Коя война? Не знам, ама знам, че е в Казахстан. Не. За какво се разказва в Лисица? За твоята кариера, как си започнал. Добре, ти си ми чел книгите. Лисица и Чифт можете по всички големи книжарници и онлайн, и физически в България да ги намерите, но трите ми книги все пак са и в Кондансе, ето там горе може да ги намерите, и Йони има мърч там. Не забравяйте да напишете долу в коментарите АРАБАТЕ! И не забравяйте да споделите видеото с приятели, ако ви харесва. Пазарджик. Как знаеш? Не! Лъжеш! Естествено, че лъжа. Какъв пазарджик ти, добре ли си? Не знам, исках нещо по-интересно да измисля, да съм по-оригинален, защото всички очакваха да кажа София. Кое е по-интересно от София? Изненадах ли ви? Пазарджик! София. Квартал зона Б19. Зинаида е на 40 години. Да, зона Б48. Това ли ти се стори странно? Да, аз начух другото, извинявам се. Зинаида е на 40 години. Зинаида? Да, Зинаида не. Принцесата войн. Това е сигурно един към последните епизоди. Щом толкова имена са минали вече и са измислили това просташко име Зинаида. Как така просташко? Зинаида е аристократично име. Кой си кръщи Зинаида? Зинаида. Ти познаваш ли човек, кой се казва Зинаида? И по професия е зъботехник. От 4 години тя живее със своя приятел, мрежовия администратор Благой Сираков. Мисля, че се казва Мрежо, защото така почва. Зинаида и Мрежо. И професиите им почват вече да са такива. Тя зъботехник, той мрежови администратор. Двамата обитават нейния апартамент. Те да не са паранормални. Те са духове и обитават апартамент. Чакай, двамата обитават кой апартамент? Нейния. Чи? И имат намерение съвсем скоро да сключат брак. Нормално е, 4 години са минали. Ние с Павлина сме заедно от 3. Вие ако не мислите за брак по-добре... От първия си брак Зинаида има 17 годишна дъщеря, Мартина. Благой е вдовец и има син. И му се пишка. Вдовец? Какво мислиш, мрежови администратор няма как да му умре жената? Значи той преди имал жена, а сега е с Зина. Да, от 4 години. Между другото, това е бащата, на който ти казах, че сме реагирали вече. А това у нея е... Да. Ивелин, на 25. Единствено той не живее заедно с семейството. Защото няма място за него, погледни го. Той е 3 метра. Една вечер обаче, Ивелин най-неочаквано се появява в дома на Зинаида с намерение да се нанесе да живее при тях. Оя! От нищо е така. Малко нагло ми се вижда, ама тя със сигурност ще го приеме. Жена, която се казва Зинаида, няма как да не приеме това момче. 40 годишната жена не го приема в дома си и хладно го отпраща. Чибале! Ама той, забележи го, значи той си е дошъл да се нанася при тях с багаж. Още що ми каза, че нашия човек от миналия епизод ще участва, бях на 200% сигурен, че това ще е толкова кринджев епизод и... Не знам какво е стана на Зина. Видя ли го, че той остави телефона преди малко? Да. Сигурно му отключва му отдолу, за да може да излезе. И той 10 минути, докато момчето се качи, докато влиза с багажа, той си така с телефона и най-накрая решава да го сложи. Не, просто сега Зинаида го отпраща и той дига слушалката, за да му отключи отдолу, за да може да си излезе. Да, и то като натиснеш бутончето, то държи 10 минути отключена вратата. Някой да. Тя винаги се разбирала добре с сина ми. А сега така да го изгони по такъв жесток начин. Зина като го гони, дали пре... Защото Зина принцесата Войн. Защото сигурно повечето хора не са го гледали. Аз много се очудих на това нещо, защото при моменти тя се опитвала дори даже да ни сдобрява. А какво им е било? И чакай, той видя ли как помогна да затворят вратата? Да. Вика, мани го тоя путил. Аз имам апартамент, в който Ивелин живее в този момент. Много необичайно, значи Ивелин живее там, обаче иска да дойде при баща си. Според мен той се думка с Мартина. Преди време момчето искаше да бъде самостоятелен,
Окей, аз се съгласих, нямах нищо напротив. Искаше да стане един самостоятелен момче. Но сега пък може да е решил да бъде близо до нас. И защо пък да не бъде? Нека да е така. Еми ето да няма да е така, защото Зина го изгони. Наистина, как може така по такъв начин да го изгони? Да го покани на едно кафе да си поговорят, да му каже, че не може той да остане там. Ние много добре живееме тримата, много добре се разбираме с дъщеря ми и с Богой. Не искам да причинявам този стрес на Богой, той самия Ивелин няма никога постоянна работа. Е, това ли са и мотивите да не живее сина му с тях? Че те много добре си живеят в момента, тримата не иска тя да причинява този стрес на Благо Джизаса. О, нещо тука ми намирисва, нещо тука, нещо... Защо се гали с този мъж? Три дни по-късно Зинаида и годеника ти имат среща пред ритуалната зала на тяхната община. Те трябва да запазят дата за сватбата си. Но Благой закъснява и не си вдига телефона. А стори ли ми се? Или това отзад беше Емил Димитров? Емил Димитров не е ли бил... Да, само че в началото не. Той даже има син. Благой закъснява и не си вдига телефона. Това беше много странно страна на Благой. Сигурно няма мрежови обхват. То, че не бил с мен, да потрябва и по телефона, по SMS, щеше да ми пусне нещо. Въпреки голямото закъснение, Зинаида се надява, че годеникът ти ще се появи. Докато не получава едно твърде странно съобщение от него. Странно съобщение, видя ли, че беше от непознат номер? Да. Тя не си беше записала номера му. Това беше много странно страна на Благой. Ми праща някакъв SMS, в който ми казва, че това е края при положение, че ние сутринта. Ама това ли пише в SMS-а? Това е края при положение, че ние сутринта. В продължение на часове Зинаида се опитва да открие годеника си, но от него няма и следа. Няма го нито в дома им. Нито в офиса му. Нито в банята, нито и в стаята. И под дивана го няма, в хладилника също го няма. А тя какво си мисли? Той праща SMS, всичко приключи с нас, прибира се и той спи. А телефонът му продължава да бъде изключен. Тя, значи телефонът му е изключен, включил го е за 30 секунди, написала е... Тега не мога по-чи тебе, тук сутринта да се разделяме се. Това е края, бам, и си изключва пак телефона. Това не е нормално за поведението на Богой. Той по принцип не е такъв човек и този SMS, просто той... Те са го накарали, според мен той е отвлечен. А, отвлечат го от Алкайде. Кажи, че се раздеваш с жена си. Мама, що си разстроена, бе? Благо изчезна. Нали ходихте до ритуалната зала? Днеска бях там, чаках го колко време, просто... Представиш ли, влизат в ритуалната зала и там някакви чисто голи хора, облети целите в кръг, правят бугабагубагабагабагубагабагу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 бagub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 ag
Иво Агне. Голи мъже. Голи мъже ли каза? Еми май да. Не казах си голи хора. Ама то аз какво казвам, ти какво чуваш? Бунгала, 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 бунгала. Не знам какво става. Някакъв SMS просто и... Какъв SMS? Абсолютно нереален. Забрави за мен, това е краят. Това е краят. Да. Тя, това е краят. Не, не има още надолу. Аз не вярвам. Бе, какви са тия филми? Беше губете ли? Какво стана? Не какво знам, всичко направила? Беше нормално сутринта. Изгоних сина му, но всичко беше нормално. Те, нали видя, че в това семейство никой не приема това, че тя изгони сина като нещо ненормално. Така че те си го приемат като естествено. Ти представи си, тя го изгони сина и вечерта си седнали салатка, ракийка. Пак си говорихме, силно ма тръгна на работа оттам нататък. Не, аз просто Марта не знам какво прави. Какво си направила бе, мамо? Ма нищо не сменя. Точно това там, аз не виждам защо така. То е SMS за мен нещо. Някой открадал телефона. Давай да звъня. Крадеца на телефон и крадей. Е, бах ти тъпия телефон. Аре поне да се позабавлява малко. Ним на сестра му. Звънях навсякъде. Ми, звъни на Леля, моля те. И на Леля ти, и по болници. И какво? Звъни на Леля си, на сестра си в нейния случай. Да, той е при мен. Чао! И къде ли не какви ходи? Какви болници бе, мамо? Добре, той добре, хай, ще проверим. Ще проверим навсякъде, хайде. Ще звъни на... време стана, Марта, къде ще ходим? Това вече е късно. Не, аз според мене... О, защо не може една спокойна вечер? Какво ще правим? Защо не може една спокойна вечер, ли каза? То една вечер идва някакъв си там да иска да живее с тях. Следващата вечер бащата на въпросния човек, когато така се изритали къса с нея. Толкова необясними неща се случват. Но това са две вечери. Преди това по-сигурно бившата му жена е дошла искала да живее с тях. Добре, стават три дни. Но ние сутринта с Благо всичко пак говорихме за сватбата. Пригръщахме се, обсъждахме, имахме среща в ритуална зала. Аз исках да пресъздадем тяхното такова. Чакай. Сватбата, ритуална зала, имаме част, нали? Да. Те с Благо и никога не са се карали. Единственото нещо, което сега ми хрумва е, че може спора да е възникнал, защото
Мама изгони Евелин. Е, малката, нищо не разбираш. Няма как това да е причината. Е, не, аз мисля, че това не е причината. Просто няма как. Просто за 4 години сигурно си омръзнали, да знам. При повечето хора така става. Продължаваш да искаш да кажеш, че с Павлина ни остава още една. Нали, 3 години. Е, година и малко. И малко! Трябва да почакаш. Не, 2 години е много за връзка. Аз не знам ти как издържаш трета. Цяла нощ Зинаида и дъщеря й не успяват да мигнат от безпокойство. Отзад паранормалното явление. Знаеш как да кажа, да. Духа. Чарчав ли е, гледа го колко е дълго. Зинаида прозвънява повечето болници в града. Но от Благой няма и следа. И сега ги спира. Ало, има ли следа от Благой? Госпожо, ако обичате. Тук не е информация. Представи си то деци тупа чаршафа. Те минават нали отдолу и той... ще моли ми метнете, че си спуснах чорапи, той там долу паднаха. Аре, бате! На сутринта 40-годишната жена не издържа и заедно с дъщеря си отива в полицията. По пътя обаче... Това беше някакъв много нежен шамар, видя ли? Майката има странното усещане, че някой ги преследва. Прави ти впечатление някой или аз така си мисля, някой... Някой прави ли ти впечатление? Не, че някой ги преследва, нали чу? Прави ли ти впечатление, обръщат се и няма никой? Прави ли ти впечатление, че някой ни преследва? Оле, човек с качулката ли те притеснява? Да, според мен има нещо. Хайде да ходим. Един да човек има и точно той те притеснява. Какъв е този ситски лорд? Абе виж, то си е малко за притеснение. Според мен нещо е станало. Нещо много странно получавам SMS, който моля ви погледнете го, но... А, чай малко, тя отива в полицията. С този SMS, че гаджето е скъсало с нея. Е, не, тя може би, защото се притеснява, че той не си дига телефона и тя не е толкова за това, че се скъсали, ами от притеснение, дали са го отвлекли. Аз го разбирам това, само че тя потърси ли го при сина му. Това, че годеника ви е скъсал с вас, не значи, че... Ама не, аз нещо му сгърна и съм спала цяла нощ, разберете му добре, значи... А, щом не сте спала цяла нощ, значи ще го пуснем за издирване. Той дори не е стъпал на работното си място. А карали ли сте се нещо? Но мама и Благой никога не са се карали, отношенията между тях бяха розови. Тук какво и се кара? Все едно та полицайката ги е разделила. Бяха розови. А търсили ли сте го при някакви познати, приятели, роднини? Знала съм абсолютно всички. След като изпраща майка си до вкъщи, Мартина решава да отиде до фитнес центъра, където работи Ивелин, и да го разпита дали не знае нещо повече за баща си. А, най-накрая. Първо полицията, после при Ивелин. Не, първо са заняли на Лелята, която няма нищо общо най-вероятно с мъжа да. И... Лелята, това е сестра и да поясним и за хората. Къде ти е телефона? В мене защо? Ми, може да го погледнеш, ако обичаш. А, батерията ми е пълна. А, да, бе, да. Някой човек, ако ви се оправдае с това, че батерията му е паднала, затова не си дигат телефона или затова не са ви писали, не са ви отговорили, да знаете, че няма такова нещо. На този тъп телефон. Знаеш какво направи баща ти? Не, какво? Скъса мама. От какво я скъса майка ти, бе? На път за ритуалната зала получи някакъв SMS. Не, беше си вече на прага на ритуалната зала, не беше на път. Мартина подробно разпитва Ивелин дали знае къде се намира баща му, дали се е чувал с него, дали подозира къде може да е отишъл. Но на всички въпроси получава отрицателен отговор. Ако обичаш, моля те, включи си телефона. Е, нали му е паднала батерията, как да си го включи? Може да го пусне да се зарежда. Добре, ще го включа. Ако има нещо... Моля те! Ако има нещо ми звъни. Прибирам се при мама. Ако има нещо ми звъни. Той се подиграва с тях. Чао. Добре. Чао. Не съм виждал баща си, откакто Зина ме изхвърли от тях. Вчера. Бях много ядосан, но сега наистина я съм притеснен. Това не е в негов стил да скъса с някоя жена само с SMS. За втора поредна нощ годеницата му Зинаида не е мигнала. Тази сутрин сестра й, с която са много близки, е дошла да я види и да поговорят. Остави. А сестра е видя ли как и беше навлезна в личното пространство без това изобщо да е сестринско? Ма някаква фейк реакция, все едно тя. Не, чакай. Направете се, че тая книга е чиния свилийки. Благой? Благо! Да сте се. Здравей. Ио, пак ли ти? Вратата пред него. Пук дребен. Как сте? Баща ми още ли не се е прибрал? Добре сме. Намерих. Не влизай бе, куче мръсно, стой отвънка. Вместо тя нещо да иска да му се извини, че така го изгонила, гледай го него. Ма и пак се държи като кретен тая бе човек. Да бе, аз това казвам. А то масло ли носи? Ето това нещо пред вратата. Ти къде го намери това? Беше точно пред вратата. Къде пред вратата, как така? На стелката. Е това па горкия човек да не би да намери нещо. Защо си го намерил това бе? Това е заплашителна бележка. Ма къде, ма какво, ма? Той каза 100 пъти пред вратата. Какво толкова ме тъпчи, какво... Звъни се отвън и вместо Благой и Велин, нас очаквам Благой. А то е малумник! И затова е виновна сестра е. Шибано момче! Гледай колко дълбок хладилник. Не! Това извиняй, ама вътре малко дете може да вкараш, ако се наложи. Каква е... Какво ми носи? Каква е тая флашка?
Къде я намира? Какво значи това пред вратата? Какво значи да не ходи в полицията? Тия въпроси... Ами виж мивката, бе! Те живеят в някакъв бати апартамента. Мамо, искам чаша вода. Каква температура? 47 градуса, а добре. Не, и половина. А, добре. Дях сега в стаята ги чувам мама и леля нещо кръщат. Влизам вътре и гледам Ивелин, дошъл да търси баща си. Ние отколко ден го търсим, той баща си при нас чел да търси. Това тапанар! Гледам го пристигнал с някаква флашка, нито подател, нито нищо, някакви бележки. Това е заплашителна бележка с флашка и на нея няма подател. Се пише заплашителна бележка от Иван Иванов Иванов. Умрете! Мало, това цели си, бе? Това съм аз? Това е секс записай. Не! Не е секс записай. Е, това не може да е истина. Е, това е извратено. Аз ви казвах. Кое е извратено? Тя не глади ли някакви дрехи там? Кое му е извратеното? Имаме камери в нас. Четиримата претърсват обстойно целия апартамент, но така и не откриват нито една камера. А защо трябва да го претърсват обстойно, като тя вижда къде точно е била позиционирана камерата? Да, бе, да. Освен ако няма някакъв фетиш постоянно да си сменя дъската за гладене и днес е глади на терасата, утре глади в банята. Тя вижда в кое помещение е била или те просто ги снимат с някакъв... Те просто ги снимат с някакъв съвсем дребен дрон. Дет лети като пчеличка. Я фаща ток. Айде, уичета, събирайте си багажа и идвате в къщи. Според мен, да, те ще искат някакъв отпор. Няма друг вариант. Край, ето, те ще ме изнудват как си гладя на гащите от любовника. Ама виж, за пари става въпрос. Те затова са го направили това. След като съм снимал, защо не знам. Някой звъни. Го няма, разбираш. Да, Лелинчо, какво става? Да, Лелинчо. Кой е това са? Кой е това? Това е Лелинчо. Това е мъжа на сестра и те сега се преместили да живеят при сестрата. А, ти си го като казаха, да. И идва пак той аватар. Влизай. Я. Здравейте, вие сте тук. Ой, Вилин, защо нов какво правиш тук? Ами, идвам да спа при вас. Семейството трябва да е единно. Семейство, бе. Какво семейство си? Аз ако съм на негово място, аз няма ги погледна тези хора. Ама, моля ти се, то няма място за нас, сестра на мен. Ай, няма проблем, ако трябваше да бе, спам няма, за... Няма място. Смееш ли да откажеш на 2 метра мъж? Няма проблем, аз не взема много място. За 5 човека то апартамент, той е малък. Къде ще спиш? Бега, бе, Лилипут. И след малко то нещо като му се издърта, ей, Лилипут, йо. Иди, не моля те. Вие къде спите? В тази стая ли сте? А, той иска да знае в коя стая са да спи той при тях. Това пък е малко нагло от негова страна. Е, да. Аз ти казвам, то думка некоя там. Значи аз съм част от това семейство. Не мога да ме изолира така. Трябва да съм до Зин и Марта в този тежък момент. За тях е важно. Имат нужда от мене. Би трябвало на него да му е най-тежко, защото все пак неговия баща е изчезнал. На следващия ден Мартина тък му се прибира от тренировка, когато вижда пред блока на леля си нещо странно. Майка е в колата на Ивелин и двамата очевидно спорят за нещо. Е, добре, че не ги хвана на кълъп. Тук мога да стане нещо, така го усещам аз. Когато те хванат да правиш секс в кола, е така примерно, тя минава и е някаква непозната и ги вижда да правят секс в колата. Какво прави? Звъни на полицията. Не знам, аз не съм изпадал в такава ситуация. Не, ма се чуда, тя ако им извика полиция, полицията ще дойде след 10 минути, те до тогава ще са свършили с секса, ще са си тръгнали. Изчакай, моля те, Мартина, само две... Тази лисица вчера не пускаше сина на мъжа й, а сега не пуска дъщеря си в колата, докато е с него. Абе, да ти кажа, да, малко е нелогично, но има логично обяснение. Изчакай, мамо, моля те. Мамо, отвори ми! Толкова има си кратия. Сигурно е нещо за това Благой. Е, за кой друг? За кой друг? Какво да, правиш? Защо? Нищо не е станало, просто... Ми се обади Евелин на... Е, как точно ще я убедиш, че нищо не е станало, като е... Тръгвай! Хайде, тръгвай по-бързо! Това звучи като поведение на човек, на който му се е случило нещо, не знам. Да. Вчера имало някакво странно прозвъняване. Това ще ни помогне, не се притеснявай. Да. Нищо не е станало, моля те. Кажи ми, де, какво толкова ти казах? Просто искаше да сравним едни номера, не е могъл да се свържи с мене, нито с тебе и просто... Що ли ти звънна? Ето това сега изобщо не е логично обяснение. Не е правдоподобно обяснение. Не е етично. Кощунствено е. Що се караше с него в колата ми искаше да сравним едни номера? Изобщо какво означава това? Вечерта Мартина отива да решава задачи с най-добрата си приятелка Майя. Двете трябва да се подготвят за важно класно по математика. Значи вижте, двете решават задачи на тъмно, а лампата свети на телефона. Приятелят на Леля Зина да е бил при тебе случайно тази седмица в офиса. Да, не също беше. Така. Да свърши мрежата, защо пикаш? И какво друго освен мрежата ти оправи, бе, братко мой? Дъщерята! Добре, мерси. Чао, тате. Не мога, просто не мога да повярвам. Ало, мамче? А? Ало, мамче, яш моето бананче.
На следващата сутрин Зинаида причаква годеника си Благой пред офиса на бащата на Майя. Благо, Благо. А той какво сам ли си говори? Видя ли го как нещо? Е такъв, няма врат, той е така. Така изглежда се едно танцува песента Аз съм на Слави. Благо, спри се, моля те си. Ела да поговорим. Кой е нормален, кажи ми. Абе, моля ти се, остави ме на мира. Мале ще поводя, този епизод няма нищо логично. Моля те. Ама всичко между нас приключи, край. Ама ти слушай, моля ти се. Нито искам да те гледам, нито... Не ме пипай! Не ме пипай! Може да си вземете от моят мърч, ако не искате никой да ви пипа. Нито искам да те гледам, нито да те... Да добре, те човек, просто... спризни! Нито да те какво? А тази камера, то запис там, какво общо имаше, нали той уж изчезнал? Не мога, абе... Ма как може? Абе, остави ме на мира, бе, жена! Абе... Ти чуваш ли какво така? Остави ме на мира! Той не може да ходи нормално и без да го оставим. Виж как кръжи като някакво комарче там. Абе стига, остави ме на мира! Като комарче. Еми... Не мога повече. Не. Всичко между нас приключи. Моля те... Приключи. Вземи тази вилечка. Поговорим, ти не знаеш аз какво изживявам. Как може да... Какво изживявам? Защо не дойде? Защо те чаках толкова време пред ритуалната? Кажи ми какво се е случило? Тя па затова му иска обяснение. Това станало преди 2 седмици. Защо те чаках толкова време пред ритуалната? Ма тя почва от самото начало с всеки детайл. Не. Ти не знаеш ли? Какво да знам? Какво има? Какво трябва да знам? Как какво трябва да знаеш, бе, жена? Мак обясни ми! Той сега си го измисля. Да, то се лечи, че сега го измисля. Какво се е случило? А ти се сваляш, ти изневеряваш с сина ми. Какво се е случило? Ма как ще изневерявам? Не! Не и си с Полина. Ама, ето ме, аз бях прав. Сега, за да бъдем честни, аз не че разбирам от мъжка красота и мъжко привличане, ама он е по-висок, по-слаб. Ако бях Лелка, може би щях да избера по-младия. Добре, да, той откъде е разбрал тази информация при положение, че тя го изгони от вкъщи. Или тя затова го изгонила от вкъщи, да? За да той бащата да не се усети. Той искаше да спи между тях. Какви са тия работи? Откъде некъде? Това пък какво се задъха? Той що ни пусна камерите, дето е спала с сина му, а пусна това, дето тя си глади дрехите. Какво е това сега? Целувки? Да, точно. Едно друго? Това са същите тези хора, които... Ема как е възможно, бе, жена? Това е нагласено, това е нагласено. За мен тази целувка няма никакво значение. Да, бе, да, пускаш си езици с сина му, ама те нямат никакво значение. И забеляза ли как той врат на 4 еднакви снимки? Иначе ние за какво трябва да се криеме? Това, че заявление е имало за мен, не, аз просто не очаквах, че една такава целувка до такава степен може да обърка живота ми. Просто искам да ме разбере, Богой. Това е нагласено. А ти тук не се дърпаш, гледай. Гледай на снимката и трябва да направи така. Е така да направи, за да мога да създаде един кадър, който тя не се дърпа, разбираш? Виж, на него проблема му не е, че двамата се целуват, а че тя не се дърпа. Иначе нямаше да има никакъв проблем, ако се целуваха, обаче тя правеше... Когато знаеш, че това, което правиш е неправилно, обаче страстта надделява. И ти затова продължаваш да го правиш. Аз съм в God mode. Аз съм железен човек, ако знам, че нещо е неправилно и не искам да го правя, аз просто няма да го направя. Гледай колко пъти, погледни. Това е някакво нещо неволно. А, неволно. Искаш ли ти си по-още сокче? Шупи си. Погледни колко пъти. Нямам никаква връзка. Ама как да нямаш абсолютно никаква връзка? Богой, мисля, че сме големи хора. Абе, глупости, големи хора. Глупости, големи хора! Що се съгласили да участват в съдби на кръстопът, никакви големи хора са. Ма виж как се оправдава! Той показва, че се натиска с сина му. Да. И тя, не бе, това не е сериозно, това стана неволно и накрая. Абе, и ние сме големи хора. Е, много зряла ли ти е постъпката, какво? Какво значи всичко това? Просто аз не мога да повярвам на очите си. Ти разбираш ли? Да се разбера. Не мога да повярвам на очите си. А то па и бащата и сина никакъв вкус. Не, че искам да обида някого. Ако не се казаше Зинаида, щеше да ти стане тук 30 пъти, докато и реагираме. Така ли? Не, иначе жената е малко странна такава. Има интересна физиономия. Не го казвам обидно. Подобно. Не го казвам обидно, така, абе има запомнящо се лице. За ме срещал за логическата градина. Пукаше банани на едно дърво. Един ти от сутри 7 банана и 4 яйца. Е, това звучи много грешно. Да, Йони иска сега да качва килограми и отутре почва да яде по 7 банана и 4 яйца, варени на закуска. И пъстъчено масло. Ще маже по бананите и по яйцата. Да, живееме там с Мартин. Аз не мога да се пребера там сама. Е, добре. Това всичко е нагласено. Как изпира записа? Нагласе.
Това е нагласено, намазал и е Покси Боб. Ма ти много обичаш да тръгнеш да правиш някакви неща, ти се връзвам на акъл и аз правя и после спираш и раз, аз продължавам сам. Йони, аз съм ти батко. Ако ми се връзваш по акъла, значи ще станеш по-умен. Като че ли май сбърках като изчезнах така? Като че ли май сбърках като изчезнах. Не гледай към мене, защото все едно съм тука. Писта ми тука да реагирам сам. Същата вечер Зинаида и Благой се прибират в общия си дом. Те се сдобряват и си прощават всичко. Прощават се всичко и изведнъж даваме кадър как сина влиза. Виж сега, те двамата също имат връзка. Да. Виждайки Ивелин, Благой не може да сдържи гнева си и го напада, настоявайки за обяснение. Настоявам! Първи си, че те удрам. Настоявам за обяснение! Какво точно се е случило между него и Зинаида? Колко пъти се е случвало? Видя ли го? Да, ама забелязваш ли, че те винаги му дават някаква агресивна роля? Кой го е провокирал? И откъде са се появили снимките на интимната сцена между тях двамата? Зинаида се опитва да спре изблика на Благой. Да, т.е. Благой не се притеснява толкова, че те двамата се натискали, а това, че има снимки на цялото нещо. А Ивелин също не остава длъжен на баща си. Ай, викай, бе! А ти не си по-добър, бе! Цяла седмицата няма се чудиме къде си! Ти знаеш какво изпита тя? Оргазъм със сина ти! Не знам как да реагирам, не знам защо баща ми така ме нападаш. Нещата просто се случиха. Зина е... Отзад видяли някакви търчият с някакво ежедневие такова. Ма и него виж без осветление, без нищо. Доста красива жена и... Седнах на дивана до нея и просто се целунахме. Ще нямаше да те прибират, не знам как го прибавя. Вили, не моля те. Само заради един смс. Ето така му штукни искам, заради някакви... Бахай се, изчези от къщата ми! Това не е твоята къща, бе. Всъщност той си има негов апартамент и той в момента изпраща сина си в неговия апартамент. Да. Вместо да ми се извини, той тръгна да се репчи на баща си. Образа и сърсемина. Верно е, че аз му се нахвърлих, обаче просто нервите ми не... А сега като му се нахвърлих, мен що не ме целуна, а? Въпреки че ми е баща, аз няма как да му оправя постъпката. Ще се държи така с мене, ще ме бут от апартамента, все едно съм някой от улицата фанат. Ами няколко дена по-рано, когато искаше да дойдеш да живееш при тях, Зинаида направи абсолютно същото с тебе. Само че ти сега си влюбен в нея и затова всичко и прости е така изведнъж. Добре, значи все пак те са правили нещо в колата. Ами... Тя като не допусна дъщеря си. Така и не се разбира. Точно тогава обаче. Те получават нов смущаващ запис. Това с тези камери ми писна. И да, и тази камери и там между мушмулата няма да разберат да я видят. Аз съм убедена, колкото и Богой да ме разубеждава, аз съм убедена, че е работа на Ивелин. Значи няма кой. Това е... Това само едно дете може да го извърши. Да, само то може да направи супер сложна схема от колко камери да ги свърже. Той няма толкова къл за това нещо, да слага камери, да попова. Не, това е само едно дете може да го направи, бе. Той няма толкова къл. Ама не, то няма кой друг да влиза в апартамент. Това трябва да е някой от тях да го направи това цялото нещо и най-вероятно това е Мартина, защото тя като образ не се е включвала до момента. Виж, че е много странно това с камерите, защо му е на някой да ги слага? Нито пари крият там. Защо? Добре, как? В него са само колите с само в главата. И още на следващия ден, двамата с Зинаида посещават частния детектив Васил Костов. Какво става при вас? Това пе бах ти дихтията, има този частен детектив. Ще разберем какво се случва. Това е много странен казус. Ми по принцип ти като си детектив, трябва си свикнал на някакви странни казуси. Ще ви помоля това да стане между нас. Имате ми пълно доверие. От тук да, ние за това сме при вас. Да, за което благодаря. Съответно, аз ще поема нещата. Опа! Ма хора, ако тук ви се струва, че Мъци се държи като изкъртеняк, може да влезнете в моя канал и да видите там за какво става въпрос. Когато човек прави така, това означава, че си измисля нещо на момента. А Йони това го приема като някакъв сексуален намек, да, че някой иска да му прави свирки. Хора, напишете в коментарите, че никой не мисли по този начин. Седиш им... И си изпукаш бузата. Не, то по-скоро жените това повече го правят. Ама... Не бе, глупости това. Няколко дни по-късно, Зинаида и семейството й се приготвят да отидат на театър. Междувременно, частният детектив е инсталирал нови камери, за да разбере кой шпионира семейството. Чайса! Тя се притеснява, че някой ще гледа, докато си сгъва прането и затова се свързва с частен детектив, който слага камери до другите камери. Мартина не знае нищо за новите камери
и не разбира защо майка й е толкова изнервена. И затова се разхожда по шундак из къщата. Шундак е моя домискан кредит. Ти ли си измислил тази дума? Не знам дали аз съм измислил, аз се употребявам. Аз мисля, че не си. Мартина, престани да ми използваш гримовите. Гримовите. А тя тази Мартина тук май няма много да си приличи, обаче тя много вака. Е, говори такова на вас, чигава! Много съм напрегната, вече не ми издържат нервите. Искам да кажа на Мартина, няма как да й кажа. Просто детектива така ни съветва с Благой. Е, да, бама, представи си пък после. И те като трябва да споделят на Мартина и кажат така и така, ние бяхме опасли всичко с камери, тя как се почувства? Як шундък! За съжаление трябва да отложим театъра. Много ти се моля, отиди при Майя, вижте там нещо, мама, видео ли си гледате? От две седмици ми обещавате. На компютър ли нещо се правите? Много те, много те моля. От две седмици ми обещавате, моля ва, не може да ми отмога. Чули? Да, да, моля ва. Моля ва! Има нещо много интересно за нас. Така. Нови записи, всичко. Е, как си обличат якетата е супер як контент за Съдби на Кръстопът. Мама и Благой се държат като пълните от качалки. Имаме билети за този театър от повече от един месец. Е, чакай, чакай. Нали преди малко каза, че говорила на майка си за това вече две седмици. Паса повече от месец. Половин час по-късно Зинаида и Благой са в офиса на Веселин Костов. И как си бъдат с гавамите столове от кеча. Ясно се вижда млад мъж, който влиза. Ето тук рови. И той пред тази камера слага друга камера или нещо. Рови не я забелязва просто тази камера. То точно там. Не можеш ли да рови на друго място, за да не види камерата? Просто си се чувства като у дома. Не знам, където ходи, знае къде да стъпи, къде да влезе стаите. Но той на практика си у дома. Ами да. Баща му живее там, има интимни отношения с жената на баща му. Това го само прави. Дъщерята не пука, Мартина. Ема тя много ва. Тук виждате, взима разни други неща, до вазите слага камери, обикаля от тази страна. А това е сега анализа на детектива. Всъщност това ли беше работата, която този детектив свърши? Просто да сложи скрити камери в апартамента им. Те не можеха ли сами да си ги сложат тия? Съмнение на Зина се оказват основателни. Тя и Благой с ужас виждат, че човекът, който влиза в дома им и поставя скрити камери, е именно Ивелин. Той и аз предположих, така че няма кой друг да освен техния кръг на семейство. Да, то ние не познаваме друг. Да, де, точно. Сега, може би щеше да е по-готино да се окаже накрая, че това го е направила Мартина, защото тя пък е влюбена в той Ивелин. Или да се окаже, че Лелата го е направила, защото иска да скара Благо с жената, как се каже, Зинаида. Бе, нещо много по-интересно можеше да се измисли от най-очевидното, което е в случая. Това е собствения ми син. Отгледал съм го, такъв. Лея като се прибера направо. И какво като се прибереш, то няма да у вас. Вие го изгоняте три пъти. Когато Зина ми потвърди, че Ивелин може да го е направил. Ивелин може да го направи. Аз просто не можех да повярвам, че сина ми е способен на такова нещо. Него го интересуват само коли. Тук за втори път се споменава, че Ивелин само коли го интересуват. Ние не сме го видяли. Не, видяхме го да бъде в някаква кола. Това е единственото, по което виждаме, че той се интересува от коли, ако изобщо се брои. Че той има кола. Аз пък да ви кажа, че това не е много лоша новина. Все пак, щом това е сина ви, вие знаете как да процедурите, какво да направите. Това беше от мен. Айде, чао. Това беше всичко от нас за тази вечер. Излиза детектива там, то някаква скрита камера. Това излиза. Еми, това беше нашия епизод, дами и господа. Те го канят на вечеря, за да го притиснат и най-сетне да разберат цялата истина. Кажи, бе, сине, защо го направи? Моля ти се, дай ми едно смислено обяснение. И сега кажеш, това не съм аз. Това брат ми близнак, не го ли помниш? А, да! Исках да ви раздава. Да не. Абе, човек. Ама колко стана спокоен, изнеш. Как ще разделиш мене и нея? А той само заради някакви снимки, как тя се целува с сина му, изчезна. Иначе нищо няма как да ги раздели. Как ще ни разделиш? Ами. Как ще ни разделиш? Добре, ще чакаш да пусна. Мене, Зина. Как ще ни разделиш? Той три пъти, чай да ти обясна. Как ще ни разделиш? Ей, как ще ни разделиш? Тръгни да ми обясняваш. Добре, как ще ни разделиш? Добре, моля да ви обясня. Как ще ни разделиш? Добре, чакай да ти обясня, да. Как ще ни разделиш? Ти въобще не можеш да разбереш. Ма ти въобще не можеш да ни разделиш нас. Ние просто сме родени един за друг. Те живеят 80 живота, това да, е 80 пари. Зинаида и Благой са родени един за друг. Моментът е изключително напрегнат. Един син споделя как се е опитал да разруши живота на баща си. Да, бе, да. Баща му да скъса с някакво негово гадже, дет се казва Зинаида, е еквивалентно на това да му разруши живота. Чак сега се усещам, че ти си кръстил епизода си на Тебач. Да, бе, аз що като го прочетох и не се досетих на къде отият нещата. Ми не знам. А един баща отказва да погледне на проблема в дълбочина. Единствено Зинаида проявява здрав разум. И казва...
А тя помниш ли, че Зина принцесата Войн си имаше едно такова фризби? Дано да е нещо смислено. Затова направих снимките и ти ги пратих, за да се разделите, да останеш сама, да се почувстваш заплашена и... И решението да го намериш в сина на бившия си, който е на 25 години. И още от преди това разбираме, че не го харесваш. Много нищо, че се натискаш с него. Защото не е ли някакво тренди по принцип възрастни жени вече да са с по-млади мъже? Да имаш нужда от някой до тебе, да се появи в този момент. Тя да се почувства. Аз къде съм в целият този филм? Ми нямаше. Той нали видя колко лесно се отървах от него? Той иска да участва. Това не съм го очаквал от Евелин. Той смятал с мен, ти тая целувка някакво значение предава. Айде па, за тебе изобщо нямало никакво значение. Какво точно не е очаквал от него, като той очевидно беше влюбен в нея, искаше да живее с нея, искаше да се премести при сестра и заедно с нея. Чудо му сега, това дете, как ще нараздели с баща му точно? Няма как, това просто трябваше да свърши по някакъв начин. Зина. Ма чакай, тя защо изобщо го е целунала тогава? Тя щом го е целунала, значи тя проявява някакъв интерес към това момче. Да, ма не е задължително да е нещо толкова дълбоко, колкото си мислят, нали? Защото някой сега би казал, ми тя щом го е целунала, значи изпитва чувства към него, значи не изпитва чувства към другия, значи иска да е с него. Тя може просто от любезност да го е целунала, или пък той да я е целунал, тя просто да не се е дръпнала от някакси от любезност. Не е задължително да изпитвала нещо силно към него, за да може да го целуне. Мене, примерно, сега зависи от момичето, да, обаче ако някоя моя приятелка е сега от нищото ме целува, аз няма да направя така и да изшия един шамар. Ако е грозна, ще изшиеш един шамар, нали? Няма да реагирам така, но няма да отвърна на целувката и после ще кажа, че това е ненормално и не искам да се повтаря и да сме приятели повече. Е, да, бе, ма, значи... Но няма да реагирам така да някакво... да избягам. Е, не бе, напротив, чакай, някой трябва да те целува. Логично правиш. Еми, не мисля, че да, е достатъчно ти... любезно. Абе, да. Е, какво значи любезно, бе? Ще го кажеш чак след като се целувате 30 секунди с език. Казах, че няма да отвърна на целувката. Ако ще тръгна да се дърпам, няма да направя. Ма то не е казано, тя не те целува изведнъж. Ти я виждаш. Като тръгнеш, само е така виж лекичко, леко тактично сега правиш. Виж сега, не знам твоите целувки на колко забавен кадър са, но целувката би могла да дойде изневиделица. Не можеш да ме изненадаш. Е, пробай. Тръгни бързо. Ама ти си държиш ръката на мене. Добре, в момента си они репетираме целувки. Чакай. Не, че не искам да останеш грешен впечатление. Ама чакай. Аз имам приятелка. Направи го, защото те обичам. Ле-ле! Изчезвай от тука, махай се, просто не искам нищо да те виждам. Зина е много красива и умна жена и нещата просто се случиха. Е, такава жена, знаеш как бих я свалил? Не, с тухла. Минава месец, през който Зинаида и Благой не поддържат никакъв контакт с Ивелин. Едно телефонно обаждане обаче за секунди стопява ледовете между баща и син. Къде? Не знам къде е катастрофирано. Да, това ще е кай, сигурно ли катастрофирал или са... Ми на него само коли са му в главата! Пирогов, обадиха ми се оттам. Бързо обличи се, че нямаме абсолютно никакво време. А, на него му остават 5 минути живот. Трябва да действаме експедитивно. Той добре ли? Не знам, нещо, комоцио... Аз не мога да го разбера тоя, нали го виждаш? Да. Защо така постоянно трябва да... Са, нямаше. Другия път да те целуна, наистина ли трябва? Ама не, нямаше. Щях. Аз се дръпна и човек. Щях. Аз се чуя той, що е така вече застанал в мен и говори. Искаш ли да има нещо между нас? А? Искаш ли да има нещо? А то вече има нещо между нас. Да, стена. Когато телефона ми звънна и говорих с доктора от Пирогов... Ма те нямат ли си кол-център в Пирогов? Докторите ли звънат? Ало, сина ви катастрофира! В момента шофира! И по тази причина ще остане при баща си Зинаида, докато се възстанови. С Зина взехме абсолютно разумното решение според мене. Моля да спа до Зинаида. Зина, ще ми набиеш ли една че? Изнервен съм от всичко това нещо, което стана. Много съжалявам. Логично. Всичко, което ви пишем. Това нали след някакво време става? След като го изписали? Е, един месец. След един месец и синката на окото все още му седи. Тя рече, вече ръката му е зараснала, обаче... А, не, чакай, всъщност не знам. Един месец по-късно той катастрофира, иначе не знам колко време след това е. Ама защото нали е бил в болницата, ама... не мога да отият, ти си го вземат веднага. Еми да, ама той пък, виж го изглежда, нали, комоцио имаше. Гледай му лицето, то седно някой го е бил. Няма проблеми. Всичко ще се оправи. Всичко ще се оправи. Важното е, че си жив. Тя тръгна да го целува. Ама той има как да се отдръпне на време. Искаш ли нещо да помагаме, ако трябва?
Краката как са, контузени са и те ли? Ама той преди малко, нали, го видяхме как си ходи нормално. Добре. Айде да почваме, значи, да рисуваме ще... гипса. Готов ли? Ще се подпишеш ли? Да, първо ще съм. Какво искаш да нарисувам? Абе, тая е малко тъпичка. Баща ми Зина. Нямам думи. А чакай, погледни го бе, катастрофа. Ма той при малко не беше толкова зле. И даже тук нямаше май лепенка, а са е брадата му синя вече. Те тук са си казали, абе, айде за близкия кадър малко ще те предобрим. Те се продали старата чешма и се сложили обикновено, за да имат пари да му платят там, дето е лежал в болница. Камерите и целувката и всичките опити, които направи да ги раздела, те ме приеха обратно. Е, тук щеше да е най-платично, ако са умре. Е, там у Фикуса имаше една камера скрита, дали е масно? Пет месеца по-късно, Зинаида и Благой най-после сключват брак. Уга, муга! Ивелин също присъства на церемонията, тъй като Зинаида успява да му прости. Той е довел и новата си приятелка Симона. Новата си приятелка Симона, това ли е новата му приятелка? Това не е ли Мартина? Еми да, ама не са намерили актриса за Симона и... Абе, тази булчинска рокля, що ми се видя малко черна. Не очаквах, че баща ми и Зина ще ме поканят на сватбата, въпреки всичко, което им причиних. Те се грижат за него. Най-малкото ще поканат да ти е гадно, бе. Днес наистина бях много щастлив за тях, а пък и вече аз имам приятелка и не гледам на Зина по този начин. Старата любов, връжда не хваща. Не, не, виж кое е било, на него просто му се е правило секс. И затова намери каквото намери гаджето на баща си. Това е един от най-щастливите... Уау! А ти видя ли колко кандидатки имаше за букета? Най-вече всичко това приключи. Значи, този път няма да мога да издебна Йони за да, моята теза с целувката, ама ще пробвам в следващия клип, когато не очаква. Ако ви е харесал този епизод, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала на Йони, за моя канал да намерите Мъци Мърч и предишното видео, разбира се. Thank you very much. You're welcome. Of course. Yeah, my bro. My stay bro. А? Аре, бате!